Krakow Kiełsowski to dwoma około Kiełsowskie tramwania gita. Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Mukham karoti vacham pangum langaya devi. Yakshipatamaham vande shri guru vinataryam. Arunamam namo shri chakana ishwaram. Четем от Бхагавад Гита такава каквато е, 18 глава, текст 73. Аз ще повторя стиха на санскрит. Арджуна Увача. Нашто моха смритир лабда, пат прасадам майакшита. Стито сми дата сандеха, Кариши Вачанам Кава. Арджуна Вача. Арджуна Каза. Арджуна Каза. Нашта. Расе. Моха. Моха. Иллюзия. Иллюзия. Смрити. Смрити. Памет. Памет. Разве не? Лабда, лабда, възвърна, възвърна. Твад прасадат, твад прасадат. Твоята милост, твоята милост. Мая, мая, от мен, от мен. Ачута, ачута. О непогрешими Кришна, о непогрешими Кришна. Нита, нита. Разположен, разположен. Асми, асми. Асам. Асам. Гата. Гата. Отстранена. Отстранена. Сандеха. Сандеха. Всички съмнения. Всички съмнения. Каришие. Каришие. Ще изпълня. Ще изпълня. Овачанам. Овачанам. Повеля. Повеля. Тава. Тава. Твоята. Твоята. Арджуна каза. Мой скъпи Кришна, о непогрешими, илюзията ми изчезна. По твоята милост аз възвърнах паметта си. Сега съм непоколебим, свободен от съмнения и готов да действам според твоите наставления. Пояснение. Органично при същата позиция на живото същество в случая, Арджуна е да действа по нареждане на Върховния Бог. Това предполага самодисциплина. Шри Чайтанья Махапрабху казва, че истинското положение на живото същество е положението на вечен слуга на Върховния Бог. Когато забрави този принцип, той е обусловен от материалната природа, а когато служи на Върховния, става негов свободен слуга. Да бъде слуга е органично присъщото на живото същество положение. Той трябва да служи или на илюзията, мая, или на Бога. Ако служи на Върховния Бог, той е в естественото си състояние. Но, ако предпочита да служи на иллюзорната външна енергия, без съмнение ще бъде в робство. Поради илюзия живото същество служи на материалния свят. То е поробено от похота и желанията си, но въпреки това се смята за господар на света. Това се нарича илюзия. За освободения човек илюзията изчезва и той доброволно се отдава на Върховния, за да действа според неговите желания. Последната илюзорна клопка, в която Майя впримчва живото същество, е идеята, че той е Бог. Живото същество си мисли, че вече не е обусловена душа, а Бог. Той е неинтелигентно и не разбира, че ако беше Бог, нямаше да се съмнява. Тази подробност му обягва. Това е последната клопка на илюзията. Освобождение от илюзорната енергия означава разбиране на Кришна, Върховната Божествена Личност и изпълнение на неговите нареждания. Този стих много важна е думата моха. Моха се отнася до нещо противоположно на знанието. Всъщност, истинското знание е разбирането, че всяко живо същество е вечен слуга на Бога.
Вместо да приеме това положение, живото същество мисли, че то не е слуга, а господар, тъй като иска да властва над материалната природа. Това е неговата илюзия. Тя може да бъде преодоляна по милостта на Бога или по милостта на чист предан. Когато тази илюзия изчезне, човек приема да действа в Кришна съзнание. Кришна съзнание означава да се действа в съответствие с наставленията на Кришна. Обусловената душа, омаяна от външната материална енергия, не знае, че Върховният Бог е съзнаещият владетел на всичко. Той може да дари преданите с каквото пожелае. Приятел е на всеки и е особено благосклонен към своя предан. Той е властелин на материалната природа, на всички живи същества. Той контролира също и вечното време и притежава всички съвършенства и могъщества. Бог Върховната Личност може дори да отдаде себе си на своя предан. Този, който не го познава, е под влияние на илюзията. Той не става предан, а слуга на Майя. Арджуна обаче, след като изслушва Бхагавад Гита от Върховната Божествена Личност, се освобождава напълно от илюзията. Той успява да разбере, че Кришна е не само негов приятел, но и Бог Върховната Личност. И наистина осъзнава Кришна. Следователно, да се изучи Бхагавад Гита означава да се разбере Кришна наистина. Една личност в пълно знание естествено се отдава на Кришна. Арджуна разбира, че замисълът на Кришна е да намали свръхнаселението и да се и се съгласява да стражава според неговото желание. Той отново взема оръжието си, стрелите и лъка, за да се стражава по заповед на Бога, Върховната Личност. Ариво! Още веднъж стиха. Арджуна каза: Мой скъпи Кришна, о, непогреши ми, илюзията ми изчезна. От Твоята милост аз възвърнах паметта си. Сега съм непоколебим, свободен от съмнения и готов да действам според Твоите наставления. Бхагавад Гита говори Кришна. Кришна е Върховната Божествена Личност. Бхагаван. Бхагаван означава този, който е върховният господар, притежател и контролер на всичко. В днешно време е много модерно всеки да има мнение. И обикновено всеки иска неговото мнение да е специално, да изпъква, да се различава от мненията на другите. И това е окей. Никой няма проблем с това нещо. Но когато става въпрос за Бхагавад Гита, когато Кришна говори, това е върховното мнение. Кришна също Бхагавад Гита използва думата: това е моето мнение. И той не иска на сила да го наложи на никой. Но ако човек е интелигентен, би се възползвал от мнението на Кришна, защото Кришна е най-интелигентната личност в цялото творение. И така цялата Бхагавад Гита е изговорена с идеята да промени начина на възприятие на ситуацията на Арджуна. Арджуна, той е представител на обикновеното живо същество, т.е. на нас. Арджуна е в тежка ситуация, който иска да разбере колко тежка, може да прочете началото на Бхагавад Гита, първа глава на Бхагавад Гита, но е в тежка ситуация. Той има екзистенциална криза и не знае какво да направи, не знае как да постъпи, не знае кое е правилното нещо, кой е правилният начин на действие. В тази трудна ситуация Кришна казва: добре, аз сега ще ти предам духовно знание. С това духовно знание твоята илюзия ще изчезне и ти отново ще можеш спокоен и уравновесен да изпълняваш своите задължения, своята работа. Това е първият урок, който може да научим от Бхагавад Гита и от философията на Бхагавад Гита, че
живота в материалния свят не е лесен и не е песен. Има много-много проблеми, които ни дърмат непрекъснато. Както в Шримад Бхагаватам се казва Падам, я двипадам на тешам. На всяка крачка в материалния свят дебнат опасности. И затова материалния свят не е място за джентълмени. Материалния свят означава проблеми. Защо? Защото ние, живите същества, както много пъти се казах в коментар, не сме си в естественото положение. Живото същество не е това материално тяло, в което се намира, и за други думи не е материя, а е духовна частичка от Бога. Тази духовна частичка, нейното естествено положение е да бъде в духовния свят на Кришна и обладава служене с любов на Бога, на Кришна. Обаче, поради нещастни обстоятелства, изведнъж живото същество се озовава в материалния свят, вътре в това тяло, което го ограничава, ограничава неговата свободна воля, ограничава неговите духовни желания. С други думи, живото същество се намира в един материален пашкул. И неговия избор, неговите желания са сведени до минимум, до ограничени желания. Хари Бог! И така, ние ходим напред-назад в този материален свят и се чудим с кой да се закачиме и с какво да си разнообразяваме времето, но каквото и да правим, проблемът е, че в материалния свят има строги закони и тези закони ни влияят. Ние трябва да се разголяваме, трябва да изпаряваме, в един момент трябва да излезем от това тяло, независимо дали ни е удобно или не, трябва да го напуснем. Трябва да напуснем дядовата ръкавичка и да тръгнем да си търсим ново място, където да преживяваме спокойно или леко спокойно. И така, първия урок на Бхагавад Гита е: материалното съществуване и материалния свят не е място за джентълмени. Не е място, където спокойно и безпроблемно човек може да съществува. Затова интелигентният човек ще се опита да намери алтернатива. Ще започне да търси алтернатива. Санатан Госвами, когато среща Шри Чайтанья Махапрабху, отива при него и казва: Ке ами, ке не амая джаре тапа трая. Кой съм аз и ако може да ми обясниш защо материалните страдания непрекъснато ме преследват? Какво съм направил? Каква е причината отново и отново някакви страдания да се проявяват в живота ми? Какво мога да направя, за да спра тези страдания, да спра тези проблеми, да спра тези притеснения в моя живот? И първият урок, който Кришна предава на Арджуна в Бхагавад Гита е: ти не си това. Ти не си. Да. Ти не си това тяло. Ти не си това тяло. А кой си? Душа, духовна душа. Вечна. Вечна слуга на Кришна. Вечна духовна душа, слуга на Кришна. Ахам Брахмасми. Ахам Брахмасми. Аз съм дух. Аз не съм материя. Ако някой наистина се установи в това знание, тогава той до голяма степен се освобождава от материалните проблеми и притеснения и може да стане щастлив, поне на едно ниво може да стане щастлив. На нивото на Браман. Брама Бута, Прасанатма, наш очети, наш ангшети. На нивото на Брама Бута, когато човек реализира, че не е това тяло, че е духовна душа, наш очети на кангшети. Той спира да се притеснява и спира да ламти за материални притежания. Защото той се освобождава това от всички тези концепции. И така, това е второто нещо, което Кришна обяснява на Арджуна в Бхагавад Гита.
След като Бхагавад Гита разбираме, че материалният свят е място изпълнено с проблеми, така е, но ние всъщност не принадлежим на този материален свят. Ние не сме материя по природа и затова няма нужда защо да си блъскаме главата с това как да разрешим материалните проблеми. Ние просто трябва да смениме атмосферата. От материална атмосфера да се установим в духовната атмосфера, защото ние сме духовни живи същества, вечна слугина Кришна. Това е второто нещо, което Бхагавад Гита установява. Ние сме душа, душата не може да бъде изсушена от вятър. Аджо, душата е неродена, ни тя, тя е вечна. Наханя те ханя мане шарире. Дори когато тялото бива унищожено, душата не се променя, душата си остава същата. Не може да бъде изгорено от огън, не може да бъде изсушено от вятър, не може да бъде удавено от вода, не може да бъде убита с никакви оръжия. Душата не може да бъде наранена по никакъв начин. И така, идеята е, Кришна се опитва да обясни на Арджуна. Виж, ти не принадлежиш на това материално същество, не изпълнено с проблеми. Ако просто си спомниш кой си, ако просто реализираш твоята духовна природа, извън всички материални проблеми изчезват. Защото ти нямаш тези материални проблеми. Това е както, примерно, да кажем, ако... Какъв пример да дадем? С колата. Пример с колата. Добре? Даваме пример с колата. Ако вашата кола е вънка на паркинга, и сега изведнъж някой нахълта тук през вратата и каже: БМВ-то току-що една кола се забива в него и стана на пастет. Не знам кой е собственикът, да отиде да си го прибере и да го носи на справ. Как ще се почувствате? Как ще се почувствате? Ако е нашата кола, зле. Ако е нашата кола, зле. А ако не е вашата кола, какво ще се кажете? Добре, че не е моята. Точно това е положението в материалния свят. Когато става нещо за нашето тяло, което ние приемаме за наша кола, ние си казваме: о, какъв голям проблем, как може това нещо да се случи, какво ще направя сега в момента. Обаче, ако видим, че колата на някой друг страда, тялото на някой друг страда, ние си казваме: о, добре, че не съм аз. Добре, че не съм аз, бедняк, който трябва да проси на улицата. Добре, ще му дам едно левче, айде от мен, да покажа, че съм добър човек. Обаче толкова, но толкова ние се отъждествяваме с това страдание и край. Нашия живот продължава. И по същия начин в материалния свят, когато ние се отъждествяваме с материалното тяло, ние страдаме. В момента, в който спреме да се отъждествяваме с материята и с материалното тяло, нашето страдание спира да съществува. Следващото нещо, което се дискутира в Бхагавад Гита е... Арджуна казва: добре, ти ми каза, че аз не съм душа, обаче аз това нещо не съм го реализирал. Не съм тяло. Ти ми каза, че аз не съм това материално тяло, аз съм духовна душа, но... Как да го реализирам това нещо? Дай ми процес, обясни ми какъв е начина да го направя. И Кришна казва: добре, Арджуна, има различни начини, всички те се наричат йога. Различни начини ти да се свържеш с мен. Йога означава връзка с Бога, връзка с Кришна. И Кришна обяснява подробно всички тези начини. Казва: един начин е, можеш да вършиш работата, към която си привързан, и да даваш част от плодовете на мен. Ако може пък да даваш всичките плодове на мен, това е дори още по-добре. Друг начин е тези пък, които са още по-напреднали, те спират да работят и те се отдават само на култивиране на духовно знание. Гьяна йога. Изучават древните свещени книги и опитват се да разберат какво е браман и какво не е браман, как те не са това материално тяло. Опитват се да се откъснат от всички материални привързаности. Това е друг начин да напреднеш и да се свържи с мен.
Освен това има и друг начин, то е за мистиците. Аштанга йога. Тези, които се опитват чрез дълго практикуване на йога, чрез отречения, чрез практики като това да не се хранят, дори да не пият вода, дори да не дишат, да напреднат още повече и още повече и още повече и в един момент да се докопат до мистични сили. С тези мистични сили да могат да удължат още повече живота си и дълго време да продължават да медитират върху мен, който съм в сърцето им и най-накрая да постигнат духовно съвършенство. Това е друг начин, ако това повече подхожда на твоята природа. А има и четвърти начин. Мене лично, ако питаш, то е най-добрия, но в крайна сметка ти си преценя. Ти си свободен човек. Четвъртия начин е просто мисъл, дай на мене и аз ще свърша останалата работа. Просто идваш, помолваш се, казваш, че мисъл даваш и оттам нататък аз поемам кормилото и аз ще свърша останалата. И Арджуна той казва, добре, това е много, много добре това, което ми писа. Ще помисля малко. Може ли ми кажеш още нещо, още повече? Особено това ме интересува повече за бакти йога. И Кришна казва, добре, сега ще ти обясна малко по-подробно за бакти йога. И от 6 глава до 12 глава, всъщност, една трета от Бхагавад Гита е основно посветена на бакти йога. Значи една трета от Бхагавад Гита обяснява този вид йога. И Кришна много подробно описва как трябва да действа един бакти йоги и каква е неговата практика. Той казва, най-доброто нещо, което един бакти йоги може да направи, е просто да се съсредоточи ума си върху мен. Ако той може да направи това нещо, той е съвършен в своята йога практика. Ако не може спонтанно да се съсредоточи ума си върху мен, другото най-добре нещо, което може да направи, е, има процес, който се нарича садана бакти, регулиран процес, който регулира всичките ти дейности, от ставането до лягането. Как всяка една дейност през деня ти да бъде ангажирана малко или много с мен. Човек трябва да стане рано сутринта, трябва да попее Хари Кришна Маха мантра или да мантрува на броница Хари Кришна Маха мантра, трябва да изучава свещените книги през деня, ако има определени задължения, които да извършва, да работи, докато ги извършва, трябва да мисли за Кришна. След това трябва да даде резултатите си на Кришна. Трябва да отиде, да пазарува, да готви тази храна и да я предлага за удоволствието на Кришна. Кришна казва, ако някой ми предложи храна с любов, ашнами, аз ще я приема. Защо? Прая татманаха. Той ми предлага храната с чисто съзнание. Бре, аз ще я приема тази храна. Шрила Прабхупад казва, кой казва, че Бога не може да яде? Бога може да яде. Кришна яде. Кришна казва, ашнами, аз ям. Ако ми предложиш с чисто съзнание, аз ще взема това, което ми предлагаш. Рибо! И така, подробно Кришна описва цялото това знание на Арджуна и в заключение казва, в крайна сметка, ако просто винаги мислиш за мен, ако се идентифицираш, че си мой преданно отдаден, ако изградиш такава идентичност, ако винаги се опитваш да ме обожаваш, когато имаш възможност, и винаги ми отдаваш почитанията си, ти ще ставаш напълно пречистена душа и ще ми съдадеш напълно. Казва Кришна. И след това обаче някои съмнения почват да се появяват в ума на Арджуна. Първото съмнение, което се появява в неговия ум е, добре Кришна, ти ми описа различни видове процеси. Сега аз имам дилема в главата си. Някои хора те казват, че Абсолюта или Върховния Бог, той е безличностен. Той няма личностна форма, той е една сила, една енергия, една светлина. И го обожават по този начин. Тяхната духовна практика е свързана с тази форма на Абсолюта. Други обаче обожават теб като личност. По личностен начин. Те ти предлагат храна, те възпяват твоето величие, твоите дейности, които ти си извършил. Всякой от тези два метода е по-добър. Кажи ми, аз вече си, решил съм си за мен аз какво предпочитам, но просто ми е интересно, любопитно ми е да знам. И Кришна казва, така е, има различни видове трансценденталисти или духовни хора и те ме обожават по различни начини. И единия начин е валиден и другия начин.
Единият начин може да те доведе до крайната цел и другия начин. Но Кришна казва, що се отнася до моето мнение, говорихме за мнението на Кришна, казва, що се отнася до моето мнение, този, който ме обожава в личностната ми форма, като Бог върховната личност Кришна, той е най-възвишеният йоги, Уттама. Другите, които ме обожават безличностното ми проявление, също са специални и в крайна сметка също ще ме постигнат. Но те ще трябва да преминат през трудности. Няма да е лесен техният духовен напредък. Как беше на санскрит? Клешо Адикарас. Клешо Адикарас. Има много трудности по техния път. Да, защо? Защото в материалния свят живото същество автоматично е свикнало да борави с личностна концепция. Ние искаме да имаме отношения с личност. Ние знаем как да се държиме с личности. И изведнъж човек напълно трябва да промени целият този менталитет и да се насочи към нещо безличностно. Как да имаш взаимоотношения с нещо безличностно? Ние не знаем. Ние знаем как да имаме отношения с личности. Правиш нещо, подмазваш им се, шибуваш се с тях, хвалиш ги и развиваш взаимоотношения. А с безличностното как се развиваш взаимоотношения? Ние не знаем, нямаме опит. Шрила Прабхупада обяснява в коментар на Бхагавад Гита, душата тя е активна по природа. Това е вечната природа на душата. Тя винаги действа, тя винаги е в взаимоотношения с някой. И затова да влезне в руслото на този безличностен път за душата е много по-трудно, отколкото ако поеме личностния път за духовен напредък. И след това другото съмнение на Арджуна, което той задава пред Кришна е: добре, Кришна, ти ми обясни, че това е начинът да напреднем по духовния път. Как да разбера? Как да разбера всъщност колко напреднал съм аз по този път? И в последните 6 глави на Бхагавад Гита Кришна дава критерии. Казва, сега ще ти дам критерии, по който ти можеш да се самоанализираш. И сега са много модерни тези книги. За самоанализ, как си усъвършенстваш характера, как си подменяш лошите навици, добри навици, как да се стимулираш. Как си успешен. Как си успешен, позитивно мислене. И така, Кришна казва, сега ще ти дам изначалното знание. Как да направиш всички тези неща. И от 13 до 18 глава той дава различни критерии за това как човек да се самоанализира, да види къде се намира. До каква степен той е покрит от материята, от илюзията и до каква степен е освободен. Защото Кришна казва, целта е да се освободиш, да постигнеш духовния свят. Ама, за да може да стигнеш от едно място до друго място, първо трябва да знаеш къде се намираш и къде трябва да отидеш. Нали? И това е всъщност третия урок, който третия важен урок, който Кришна дава в Бхагавад Гита. Човек не може сам със собствени усилия да разбере нито къде се намира, нито къде иска да отиде. Той има нужда от помощ. Ако вие се давите по средата на Атлантическия океан, може ли сами да се спасите? Някакви идеи, как може да стане това? Сами не. Освен да станете човекът, как беше? Амфибия. Това може би единствения шанс. Или русалка. Ихтиангър. Това е има шанс да станеш. Ихтиангър. Върн. Ние стоим там безпомощно и се опитваме с колкото енергия ни е останало нещо да ръкомахаме и да викаме и да пищиме и се надяваме, че последния момент някой ще се появи и ще дойде и ще ни спаси, ще ни помогне. И положението в материалния свят е подобно. Душата до такава степен се оплела в материята. Кришна сравнява оплитането на душата в материята с едно огромно баняно дърво. Баняновите дървета, те могат да станат толкова огромни и толкова заплетени, че в един момент вече не знаеш къде има корена. Объркваш се. И Кришна казва, Бхагавад Гита, единственият начин е просто да вземеш една брадичка и да започнеш подред. Дай, режи. И така, ние до така степен сме се оплели в материалното съществуване, че
не знаеме как сами да се отплетеме, как сами да се освободиме. Имаме нужда от помощ. И това е помощта на духовния учител. Имаме нужда от гуру. От някой, който вече е изминал този път, който сега ние се опитваме да изминем. И може да ни помогне и ние да го изминем. Гуру идва при нас. Той носи своята... Брадва. И с нея започва да сече. Брадвата на трансценденталното знание. Започва една след друга да сече всичките ни материални привързаности. Ти не си това материално тяло. Защо ти трябва толкова много пари? Що си мислиш, че си голямата работа? Всъщност ти си един негодник. Отдай се на Кришна. Отново и отново. Сече, сече, сече. И ние ставаме все по-смирени, по-смирени, по-смирени. И това ни помага да се оттърсим от всички тези материални обозначения, в които сме се вплели. Аз съм мъж. Кой ще ми каже? Българин. Това е голямо гордост. Аз съм жена. Като вървя по улицата, всички ме гледат. Аз имам много пари, мога да ми купа тук всичките. Но един... Най-различни обади сме си създадени. И тези обади ни държат в материален плен. Гуру идва и започва да реже. Едно от значението на думата гуру е... Тежък. Гуру е много тежък. Защо е тежък? Защото има много тежко трансцендентално знание. И с това тежко трансцендентално знание той идва и започва да ни кастри. Да ни обработва. Да им приведе в подходящ външен вид за служене на Кришна. Това не е лесна задача. Затова позицията на гуру е много, много тежко служене. Всъщност. По някой път ние си изграждаме концепция, че да, защо поне си избира един гуру? Всъщност гуру, неговата работа е да си имам снимката на някой, който ми допада на алтара, защото то сега така е модерно. Модерно всеки да си има по един гуру. И аз имам, даже няколко съм си ги сложил там на алтара. Те ме гледат, аз ги гледам. Възхищаваме се едни на други. Гуру има много важна задача. Гуру трябва да ни каже това, което ние не искаме да слушаме. И да ни го откажеш по такъв начин, че ние въпреки тези тежки новини, да не прекъснем взаимоотношенията си с него и да продължиме да напредваме по духовния живот. Това е много трудно. Обикновено, когато някой ни говори нещо добро, много лесно. Ние приемаме, той ни е най-добрия приятел, уважаваме го, обичаме го, ще му даваме дарение, всичко. Просто той е прекрасен. В момента обаче, в който някой дойде и ни каже нещо, което ние не харесваме, изведнъж нещата се променят. Кой е той, че ще ни говори така? Откъде на къде? Оня ден дойде тук, появи се и вече почна да раздава правосъдие. Ей, ало, я се тегни малко. Може би ние не си мислим така, обаче нашето фалшиво его си мисли така. И понеже ние се отъждествяваме с фалшивото си его, влизаме в тази роля. И така, гуру има тежката задача да ни извади от илюзията. Затова, ако човек е сериозен в духовния живот, рано или късно трябва да приеме авторитетен духовен учител. Авторитетният духовен учител идва при теб и ти казва: виж какво е положението. Аз съм слуга на Кришна и ако искаш, мога да ти помогна и ти да станеш слуга на Кришна. Харибо! Не, авторитетният духовен учител идва при теб и ти казва: аз съм Бог. И ако искаш, ще направите за 6 месеца с огромната сума от 1500 долара, мога да ти помогна и ти да станеш Бог. Има мантра, ще имам мудри, тантри, всичко, което ти трябва. Не, истинският духовен учител казва: ти си смирен слуга на Кришна. Ако искаш, аз мога да ти помогна да разбереш това нещо. Шия Прабхупад, виждаме много често, той се е държал нетактично със своите ученици. Защо? Не защото той има проблем с тях, а защото е виждал, тук трябва да има операция. И е оперирал. И това е болезнено, но това е работата на гуру. Той трябва да извърши тази операция.
трябва да ни освободи от фалшивото ни его. Това е истинският духовен учител. Истинският духовен учител няма просто да глади фалшивото ти его. О, ти си толкова добричан. Ма ти нямаш никакви грешки. Ти вече си съвършен. Не. Гуру идва при тебе и ти казва, ти си един глупак. Негодник. Не искаш да се отдадеш на Кришна. Винаги си мислиш, че си най-добрия. Трябва да го променим това нещо. Иначе как ще напредваш духовния живот? И милостиво започва да ти помага. Да излезнеш от тази иллюзия. И така, духовният учител ти дава процес. Процеса, който е най-могъж в тази епоха, в която ние живеем, е повтарянето на Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. Да, в свещените книги се казва, че повтарянето на святите имена на Бога е най-могъщия духовен процес за напредък в тази епоха, в която живеем ние в момента. Няма друг начин, няма друг начин, няма друг начин за духовен напредък. Три пъти няма друг начин, духовните учители обясняват, означава карма не работи. Защо не работи? Не защото процесът не работи. Ние не сме квалифицирани да извършваме карма. Гяна не работи, защото ние нямаме квалификацията да практикуваме гяна йога. И аштанга йога, мистичната йога система също не работи, защото ние не сме квалифицирани. Кой може да изостави живота, кой може да изостави града, кой може да отиде сам някъде горе в Рила, да живее самичък, да се храни с билки, да диша и да постигне духовно съвършенство. Никой. Много е трудно. В един коментар в Бхагавад Гита, нека да дадем кредит, Шрила Прабхупада казва но... съм, фью, да. Фью мен. Много малко, да. Някакви много рядки личности могат да го направят. Но за тази епоха не е това процеса. За тази епоха, понеже хората са манда, саманда, мата йо, манда, баги, хил, бадрутаха, интелигентността им е слаба, не са решителни, живота им е много кратък, умовете им са винаги притеснени. Процесът за медитация, който се препоръчва, е повтарянето на святите имена на Бога. Защо? Защото когато човек се вземе с този процес, той не постига съвършенство собствени усилия. Повтаряйки святите имена на Бога, Кришна е този, който почва да действа. Кришна е този, който поема нещата в свои ръце и той ни освобождава от всичките недостатъци и ни издига на духовно различни, на трансценталната форма. Тоест ние не разчитаме на собственото си съвършенство, на собствената си квалификация. Ние полагаме усилия, така е. Ние сме искрени, опитваме се да направим най-доброто от себе си, но знаем, че в крайна сметка ние не сме квалифицирани достатъчно, за да се справим сами с положението. Разчитаме на Кришна и Кришна, под формата на своето свято име, поема нещата в свои ръце, пречиства сърцето ни от всички недостатъци, сяда там и ни помага да се върнем в духовния свят. И така, когато Кришна изговаря всички тези неща на Арджуна, всичките съмнения на Арджуна са разпръснати. И Арджуна изговаря този стих. Нашто моха, илюзията ни се разпръсна. Смрити рлабда. Смрити, паметта ми се възвърна. Сега отново виждам нещата такива, каквито са. Ти си върховната божествена личност, господар на всичко и върховния наслаждаващ се, аз съм твой слуга. Аз мога да бъда щастлив само единствено, ако ти доставя удоволствие на тебе. Само по този начин мога да бъда истински щастлив. Примера, който се дава в Шримад Бхагаватам е Ята тарор мола ниши чанейна трипянти тацканда биджова пасака панова пахарача етендрианам татайва сарварханам аччутейджа. Точно както ако даваме вода на корена на дървото, изведнъж цялото дърво получава енергия. И точно както когато даваме храна на стомаха, изведнъж цялото тяло се зарежда със сила. По същия начин, когато служим на Кришна, всички живи същества автоматично стават удовлетворени и щастливи. Всички живи същества автоматично получават всичко, от което имат нужда. И така, смрити рлабда, помета ми се възвърна, кой съм всъщност аз. Кариши ваче нам тава. Сега съм готов да изпълня твоето желание. Кажи ми кога е твоето желание, нека да го направя, защото знам, че това е истинския начин да стана щастлив. Да стана удовлетворен. И това е, в крайна сметка, заключението на Бхагавад Гита. Ако някой е
истински четец на Бхагавад Гита, ако някой наистина се опитва да разбере есенцията, най-важното от Бхагавад Гита, той също трябва да стигне до това заключение, както и Арджуна. Крише вача нам тава. Кришна, нека да изпълна твоето желание, нека да изпълна твоите инструкции. Или с други думи, човек ще стане преналоден на Кришна. Ще се опитва да служи, да доставя удоволствие на Кришна, чрез предано служение. Хари Кришна, Степан. Благодаря за вашето внимание, внимателно слушане. Имаме време за един въпрос, ако някой иска да попита нещо. Да, Габи. Ти беше най-бърз. Хари Кришна. Благодаря за хубавата лекция. Ние слушаме Бхагавад Гита, стигаме до този стих 18.73. Прочели сме я цялата. Някой от нас много път, някой цял живот. И някак си не стигаме до това заключение на Арджуна, че сме разбрали какво иска от нас и не сме готови да му, в смисъл, на теория някак си го разбирам, обаче на практика кога можем да стигнем до това разбиране на Арджуна? Защото Арджуна чува веднъж Бхагавад Гита и накрая казва, готово, разбрах, това е. Отдавам ти се, кажи какво. А ние четем Бхагавад Гита, слушаме Шримад Бхагават там, опитваме се да изградим взаимоотношения с гуру, с други вайшнави напреднали и пак не може да разберем какво става Кришна. Да, аз веднъж задавах подаден въпрос на Шива Сухотер Свами Махарадж и неговият отговор започна с следното изречение. Има три вида интелигентност. Или с други думи, това обясни, че ние чуваме това знание, но ни е трудно веднага да го приемем 100% и веднага да почнем да действаме на базата на това знание. Някои хора веднага го приемат, някои хора им отнема малко повече време, някои хора, въпреки че го чуват много пъти, пак не искат да го приемат. Казва се, че има три в процеса на слушане на духовното знание, ние забавлението на Кришна, има три етапа. Първият етап се нарича Шравана или слушане. Човек се опитва да слуша внимателно и да разбере за какво и да речеш тук. Следващия етап се нарича Манана. Човек, слушайки, започва да се отъждествява до някаква степен с това знание и започва да размишлява на него. Добре, това знание как на мен може да ми помогне в живота? Всъщност то практично ли е за мене? Как аз да го приложа в моя живот? Размишлява. Contemplation. Мисли върху това знание. Отново и отново го прекарва през ума си. Как на практика аз да направя това част от моя живот? И когато той дълго време мисли върху това знание и се опитва да го приложи, нидигясана. Прилага отново и отново, опитвайки се да приложи това знание, той в крайна сметка го реализира. То става част от неговия живот, става въпрос от неговата идентичност, става въпрос от неговата ценностна система. Тогава ние започваме да живеем Бхагавад Гита. Сега ние четем Бхагавад Гита. Слушаме Бхагавад Гита. Лека по лека идеята е да започнем да мислим върху Бхагавад Гита. Добре де, в тази ситуация, която аз имам трудна в момента в моя живот, ако действам според Бхагавад Гита, какво би трябвало да направя? Мислим според Бхагавад Гита. И в един момент трябва да започнем да живеем според Бхагавад Гита. И може да отнема някакво време, примерно да кажем 5-10 минути. Зависи от вида интелигентност. Харе Кришна. Харе Кришна. Благодаря ви за вниманието, скъпи бхакти. Гранта Раш Шрима Бхагавад Гита ки? Джай. Шрила Прабхупада ки? Джай. Нитай Гаура Премананде. Туласи Прабху ки? Джай.